Аз само искам пак да поздравя Асен. Още веднъж трябва медал да му връчат на това момче. Беше прекрасен. Много сладък. Всичките хора много ми. Нали? Просто много впечатляващо. Що не ме за мен ми ме... Значи само някакви индивидуални задачи. Защото трябва в петък да те освободят от ефири и да можеш да, да си ходим. Видя ли какви хубави кадри имахме? Аз искам да благодаря нашия приятел Драго, който ни направи тези дронски кадри разкошни, а иначе тук ти нося. И аз съм благодаря на Драго, страхотни кадри имаш. Да, кой абсолютно. Това е ферментиралият чесън, който искам да опиташ. Страхотен е. Никола, яв ли си ферментирал чесън? Е, аз ли да не съм яв? Ама български направя... Стотици килограми чесън. Тя право ферментираш и ти. Чакай, аз ще да му подам. Чакай сега. Значи еротично ли да ти го дам или не? Е, що ме черен чесън? И аз тогава ще роди в... Съжалявам, еротично ще си подавате. Е, много еротично няма що. Ми, така ми дойде, извинявам. Така. Добре. Приятно е, я виж дали е... Ти, понеже си по-голям експерт, много е приятен. Ще покажем ли моята любима рецепта за паниран боб или не днес? Да, даже ще те поканя ти да си го панираш, защото аз много обичам да панирам. Има проблеми. Аз само искам да кажа, че имам белек от олио. Не трябва да готвя. Аз ще те пазя от олио. Добре, ще замълча. Ти разкажи за боба. Само да кажа нещо преди да замълча, защото лугорията не ми го позволява. Че да кажа една хватка от местните в Смилян. Когато си варите боб, трябвало с цяло морков да си сложите вътре в тенджерата и цял лук с шлюпките. Приключи. И цяла сушена чушка. Цяла сушена чушка. Аз слагам и цяла глава чесън. Вярвайте ми, чесъна има място в боба, има място и на тарката, въпреки че това е малко по-различна рецепта. Но аз си слагам ето така сушени манатарки, слагам цял морков, цяла глава лук, цяла глава чесън, сушена чушка, варя боба ето така в тенджерата, хоп, и той се сварява. Май. Така. Да. Докато ми се вари боба, си правя зеленчуците. Ето тук, морков, лук, чушка, слагам в загрята мазнина. Не се стискаме тук за мазнина, не се стискаме. Слагаме да има. Боба носи мазнина. И друго носи, ама айде да се замълча. Така. Така. Избъквам зеленчуците, оставяме ги, така, на тях си им трябва 7-8 минутки да си се запържат хубаво. Сега представяме си, че са минали 7-8 минутки. Визуализираме. И, да. Слагаме брашно, което или малко трахана, така ще... Може ли трахана? Може. Може, но сега... А това е за панирания боб или не? Не, не, не. Сега започваме с боб на фурна с наденица. Ето добре. Тези чудни наденици. Тук ви... Оп. Ето с тях ще направим. Така, запържвам малко брашното, след което слагам и червения пипер. Аз съм много за да си развиеме така малко имиджа и маркетинга на нашите подправки и използвам шарена сол за боба. Само да кажа, че използвам шарена сол, в която има самардала и сминдух. Това е най-важното, защото има някаква сол, дето вътре е царевица, сол и чубрица. Ама Гала има една турбичка в съблекалнята, която се ми подарила от фестивала на чубрицата, на мелодията, с сминдух. Сминдуха е много полезен. Сутрин си я развяваш. Включително за кожата, включително за хормоните и при жените, и при мъжете. Подправката, защото сминдух, хората си представят чарен сол, тя си е. А ти за това не си я държиш с облекалнята и не я ползваш? Мириша си я. Ай, извинявам. На мен са ми добре. Тя я лекува така, с ароматерапия. Разбрах. Слагаме малко домати на купчета, ма не много. Не трябва да стане много доматено. Правяме доматена супа. Разбъркваме. И дядо ми, ама това е истинския ми дядо, съществуващ, да. Готвеше много добре, само че избягваше да готви, защото нашите като видят, че готвеше нещо хубаво и го караха да готви и той се издаде горкия, че прави много хубав боб и цял живот го караха да прави боб. Та слагаше ракия човека. Оп, слагаме ракия. Аз съм го чувала за сваряването, че се слага или не е за сваряването. Не знам дали е за сваряването, обаче аромата се усеща. Като има ракийка вътре е по-различно. Така, слагаме сега вече смилянския бобчето. Сега тази тенджера няма как да се бере в тази тенджера. Физика 6-ти клас съм учил, нали? Така. Тъсипваме малко. И сега най-важното да сложим джоджана, защото боб без джоджан е като на кафе без гала. Добре, кога трябва да се сложи джоджана, така че да се усеща да не се загуби аромата му? Аз слагам и в началото, и в края. Даже в тенджерата с боба също слагам джоджан, също слагам и малко червен пипер, защото докато се вари боба, той си поема от бульончето, което е водата около него. Така че джоджан...
преди, по време и след. Сега, докато се готви това, слагам Джорджина. Когато вече се сгъсти и е готово, също ще сложа ето така, само че ще го стрия малко по-наситничко. Ето така. Никола, само да ти кажа, че на фестивала имаше и отправка с изсушена манатарка. Ами аз за това такива цели сушени манатарки съм взел. Забравих да я взема, иначе вкъщи ще ти дам. Не мога за всичко да мисля. Жена чудо, айде мога ти спомня. И тези чудни наденички сега, и тях да не ги забравяме, слагаме ги в бобчето. Хубаво е да си покъкрят малко заедно, защото наденичката тя пуска ни много приятни неща. Ще обменят. Да, ще се обменят сокол. Да, факт. Можем да го сложим малко да се запече в фурната. Можем и ето така. Ето виж чушката, не те лъжа. Да, страхотен си. Слагаме си вече в чиниката и сервираме с още малко джорджинци, така съм сложил отгоре. Сега да ти покажа един боб с лютеница. Ето тук имам лютеница. Каква е лютеница? Не е моята, моята само ти я хапваш. Да, аз е фантастична. Никола, не можеш да си представиш какви чудеса прави. Фантастична лютеница. Лютеница, наистина. Да. И още събрала е цялата си фамилия, хора, всички готвят едни страхотни люти чушки, не им приятел прави. Бе, още е много мод производство да започнат някакво. Аз само го красия, ама нищо. Да. Така, както и да е, какво е това боб? Слагам бобче. Важното беше да кажа, че слагам пак кимьон и сминдух в лютеницата. Кимьон не си казал. Сега казваш. Сега казвам. Ама. Следи аз. Слагам червен лук, разбърквам, слагам и малко. Някои хора слагат магданоз, аз слагам тук също джорджен. И ето тук имаме вече сервирано бобче с лютеница. Много те обичам. Ви сега аз как правя кюфтенца, бобени кюфтенца. Ето от този много добре сварен боб. И с ето такава мачкалка го мачкам. Тук сега това е свободен стил, защото слагаш каквото искаш вътре. Няма точна рецепта за това нещо. Това е панирания ли вече? Това е панирания боб. Слагам тук джорджен, слагам червен пипер. Слагам и тук малко от кимиончето и сминдуха. Ето така го размачквам хубаво да се вкуси. След което приготвям кюфтенц. Ето така, както си се приготвят кюфтенца. Супер. Ето тук имам галета. Аз много обичам такива постни кюфтета, това е жестоко. Галета, яйце и пак галета. Сега можеш да ги изпечеш на тиган тия кюфтета. Можеш да ги сложиш във фурна. Можеш и като мене, защото съм приготвил тук една мазнина, да ги изпариш ето така в мазнината. И сега стигаме до панирания боб, пасито тук, където ме измачиш този боб. Така, тук имам сухите съставки, брашно, царевично брашно, нишесте, бакпулвер. Това е белтък, което сложих. И сега слагаме биричко. Сложно е. Какво слагаш? Какво слагаш? Бира, бира слагам. И бира. А яйчице не? Белтък само. Само белтък. Белтъка го прави хрупкаво, а пак жълтъка го прави малко по-неко. Спечен. Никола, аз съм много впечатлена, само да ти кажа. Радвам се. Добре, и аз съм и сега, като си толкова впечатлена аз е, ела да видиш, що не обичам добра смилянски боб, па не. Дай да видя. Айде сега. Чакай, че аз се проби от ентусиазъм. Да, от ентусиазъм или се опита да се измъкнеш? Не. Сега по едно по едно. Сега едно по едно и ето тук от мазината. Айде. Дай на какичко. Сега ще се научи тя. Гледай сега. Хоп. Жестоко. Да. Чакай леко, изцеждай ги малко. Ма ти така, затова те напава олюто. Сега видя ли защо не ми дават да готвя? Да пържем. Тя от високо ли ги пуска, че не вижда? Ти се плаш от мазината и пускаш от високо. Само да ви кажа, работим в телевизия, трябва да бъде атрактивно за зрителя. Атрактивно ще бъде като ти плисне това олио, още е много атрактивно. Ще бъде атрактивно, да. Не знам дали си обърнал внимание, аз е екипа тук, едни 30 човека. За всеки по 10 бобчета. Да видя ли, това вече е панирано. Ето го! Тога искам близък кадър да видите. Това е един боб ли или ти правиш? Правя цяла чиния, дай нещо да го сервирам. Ето, ето, погледни тук, неговите се едно по едно бобчета, виж твоите какво става. Чакай, да е жена, ето виж. Гледай. Не искам само да ви кажа, че това е най... Добре, как твоето стана? Такова нейното е там. Не, това са кюфтенцата. А, кюфтенцата ли? Аз си свади това кюфтенци и си направи, че ти си го направила. Добре, ето сега ще видите, дами и господа, погледнете какво кюфте. Ето това. Направих аз. Страхотно. Леко прегоряло, ама не, така по-чаровно. Не, така обичам много. Така е по-чаровно, да. Ти за мен ги правиш, да. Да, добре.
30 секунди. Имаш 3 секунди, извади един боб все пак много да видим. Добре, много ето този е също лекичко препечен като не само погледнете цялата дъска на Никола, впечатляващо е всичко, наистина, което е там. И малко винца и биричка и сме ние. Между другото, това е страхотно мезе за бира. А ти си оставил халва. Добре, чудесно. Браво, добре ни върват нещата. Много хубаво стана. Еми, днеска е четвъртък. Това е днес. Днес е четвъртък, но се чувствам като петък благодарение на вас. Така е, така.